Днес с Коко ще ви прочетем приказката Горската аптека. През гората лакатуши, скрита в папрати пътека. Малка къща там се гуши с надпис Горската аптека. На прозорчето с парденца, по полиците шишенца, и махлеми и буркани с билки всякакви събрани. Тази хубава каштурка е на баба Костенурка, който има тежки рани и кожухчета съдрани, идва тук да търси лек. Зиме, лете, в мраз и пек. Кой пристига в ранен час? Костенурке, идвам аз. Шепне Зайо дълго уши, плахо гледа дълго души. Зайо, байо, добър ден. Що ще искаш ти от мен? Костенурке услужлива, моля ти се, лек ми дай, сърчицето ми се свива, щом дочуя кучилай. Имам билки, ще ти дам, но от кучетата зли, Зайо, ти пази се сам. Ето в котлето ври цвят от дивата глогина, с черупката отмери, пина Зайо и отмина. По пътеката извита идва меца шаловита. Охка пъшка, разпъхтяна. Оле, Боже, що ми стана? Костенурке отвори, страшно треска ме гори. Костенурката попита. Имам билка лековита, има дец от медна пита Мецо. От кое да ти дам? Дай ме деца да изям. И Мацана взе буркана, вътре нищо не остана. През махнатите дървета идва хитрата лисана, през трована и превзета. Костенурке, имам рана и опасни синини. Ох, изпатих си горката, моля ти се, помогни. Лиске, чакай малко тук за компрес от пресен лук. Костенурката добра от лехите лук набра. Раната ще зарасте, ако сложиш и месце, рече гладната хитруша. Лиске, с меко съм сърце и молбата ще послушам, каза баба Костенурка и прибави и месце за компреса за притурка. Мръвчицата взе лисана, а пък лука тук остана. Костенурката се слиса. Скри се лакомата лиса. За да разберете как продължава приказката за горската аптека, не забравяйте да се абонирате и да чакате втората част. До скоро!